18 октомври в 6:30 часа е дадено началото с артилерийска и авиационна подготовка. Като орляк стоманени птици прелетяха самолетите над пехотата и артилерията и грохотът на техните бомби се сля с експлозиите на снарядите. Пехотата се хвърли в атака, биейки се за всяка педия земя. С ураганен огън противникът посреща храбреците от своите гнезда. До обяд първа пехотна дивизия достига до Петралица и село Длабочица. Парашютната дружина, като най-подготвена, поема централния удар и служи като щурмова пехота. Според главното командване, няма как да бъде спусната над противниковите позиции. Българските парашутисти успяват да отхвърлят противника и да достигнат до главната германска позиция – Цицката. Бързо се вклиняват в отбраната на противника. Въпреки високия боен дух и ентусиазъм, поради липсата на боен опит и адекватно разузнаване, са върнати в почти изходно положение. Боят достига кулминацията си по обед. Най-тежко е положението при село Псача. Германците се вклиняват почти до българските